Готвихте ли го? Готов ли? Да, обработили пациент. Добре. Я сега да ви видим, момчета, да ти видим беланак сега ти. Значи с какво сте изпратиха тук при мене? В поликлиниката писаха грип Р. Да, аз съм. Сега ще оправя. Грип Р, то грип това е. Грип Р. Грип Р. Така са писали, аз го прочетох. Грип Р. Добре. Я да видим сега симптомите. Сега я да огледаме така. Зачервяване има ли зачервяване? Да, леко. Леко значи, да, леко, добре. Сега подувания? Да, леко има. Да, добре. Дигаш ли така температура? Как е положението? Не. Не, добре, интересна работа, добре. Лимфните топки така, топките как възпаляват ли се? Да? Топките, да. Така, добре, значи грипер, добре. Сега някакви други такива, имате ли така прокашвания, така протичания, някакви секрети, отделят ли се нещо? Да. Отделят се? Да. Отделят се секрети, добре. Добре, така като хвърчили, така дали хвърчат? Да, нещо такова ми прави впечатление, нещо интересно, мънинко, като дървеници ли са, не знам, много мънинки такива. Мънинки хвърчат като да... Да, хвърчат нещо такова. Добре, къде горе-долу така ги забелязват тези симптоми? Тук горе, нали? Така? Не. Долу. Как долу, бе? Горе, гърло? Тук? Не, долу. Момче, я дай това листа, който изпратиха те, бе. Грип Р, така се написа, аз го прочетох. Грип Р. Как грип Р, бе? Тук пише 3 пер, бе. Ти не си за моя кабинет, ти си за съседния, бе. Аз съм махал тук, бе. Грип Р. Махай се тук, бе. Отивай за нататък.